Hoe is dat zo? С машината. Чи се. А що с машината? А, запалянето ли? Ето къде отреса, да фаниш. Даже виж, снима и таблото като тръгне. Ето виж, сега тук свързвам долу. Оп, волана се отключи. И даде контакт. Спирачка и бутона на машината. А, на машината. Ето. Запали. Затвори вратата. Или той